Оп. Я пробва обратно. Не. Така. Ето. Това е една от стаите в хотел Джанделнура. Джанделнура, нали? Да, Джанделнура, правилно. Само на президента вие да се прави. Ето така. По-силни хотела. Както виждате, има изглед към морето. Страшно много зеленина отново. Басейна, морето. По-голямата част Ергил каза, че с бетонена платформа. Пясъчния плаж е съвсем малко.